Здравейте и добре дошли отново в моя YouTube канал Психотерапия онлайн България. За тези от вас, които може би са за пръв път в този канал и които може би все още не ме познават, моето име е Мария Савова. Аз съм дипломиран психолог и когнитивно-поведенчески психотерапевт с придобит и държавно признат лиценз за практикуване на професията психотерапевт в Германия. Казвам го, защото според мен е важно вие да знаете какъв човек стои отсреща. Каква ще е темата на днешната ни среща? Днес ще говоря за това как мисловни патърни, научени, придобити в миналото, пречат на връзките ви, романтични или приятелски, в тук и сега. Ако тази тема ви занимава по някакъв начин или е релевантна за вас, останете с мен до края на това видео. Много ще се радвам и до след малко. Ако още не сте се абонирали за моя канал, може да го направите сега от големия червен бутон отдолу под видеото, тъй като по този начин му помагате да расте и да достига до повече хора, които имат нужда от такъв вид помощ. По този начин хонорирате и моята работа, защото зад всяко видео стоят, разбира се, много усилия. Сега, нека да продължим с темата за днес. Имате ли, може би, чувството, усещането, че историята във връзките ви постоянно се повтаря? Задавате ли си, може би, въпроса: защо се оказах отново в същата ситуация, в същата връзка, само че с друг човек? Партньорите са различни, обстоятелствата също са различни. Връзките започват също по един различен начин. И въпреки това, в един момент се появява същото познато усещане отпреди. Че може би не сте достатъчно важни, че може би не сте достатъчно добри, че другият евентуално може да ви напусне, че не може да му се доверите, че непрекъснато трябва да доказвате стойността си. Или че веднага, щом допуснете някой до себе си, близо до себе си, вие ще бъдете наранени. И така нататък, и така нататък. Може би тогава си казвате: просто попадам все на неподходящите хора. И понякога това наистина е така, или може да е така. Но когато един и същи сценарий се повтаря отново и отново в различни връзки с различни хора, има смисъл да се запитате не само какви хора избирате, а и с какви вътрешни убеждения влизате в тези отношения, влизате в една връзка. Защото ние не възприемаме връзката и партньора напълно обективно. Това не е реалистично. Виждаме ги винаги през очилата на собствените си преживявания, страхове и очаквания. И точно тук стигаме до така наречените основни убеждения. Основни убеждения. Това са дълбоко вкоренени представи за самите нас, за другите хора и за света като цяло. И тези основни убеждения могат да звучат като: не съм достатъчно добър, не заслужавам любов, винаги трябва да се доказвам. Ако направя това, което другите очакват от мен, те ще ме напуснат. Ако покажа слабост, ще бъда наранен. Ако направя винаги всичко перфектно, тогава съм неудачник. Моите потребности нямат значение. Винаги трябва да съм продуктивен, защото почивките и паузите са просто загуба на време. Сега, това не са мисли, разбира се, които ние си повтаряме осъзнато всяка сутрин пред огледалото. По-често те действат като един невидим филтър, през който ние възприемаме и интерпретираме случващото се. В когнитивната терапия на Алън Бек основните убеждения се разглеждат като най-дълбокото ниво на нашето мислене.
бихте могли да разберете основните убеждения като определени правила за живота, които са абсолютистични, ригидни, т.е. не са гъвкави и се възприемат като валидни, независимо от ситуацията, независимо от конкретната ситуация. Основните убеждения водят до така наречените автоматични мисли, които се появяват в конкретни ситуации. Това всичко е терминология от когнитивната психотерапия. Например, в основата могат да стоят убеждения като не съм достатъчно важен или за да не ме напусне партньор ми или приятелите ми, трябва винаги да бъда удобен, разбиращ и да не изисквам прекалено много. И когато партньорът не отговори на съобщение няколко часа, автоматичната мисъл може да бъде: аз съм вече все едно, той или тя ме забрави. Сега още веднъж с уточнението, че когато говоря за той, говоря за човек, може да бъде мъж или жена. Сега, автоматичните мисли не са цели изречения, те са откъслеци от изречение и преминават много бързо през главата ни и са на границата между съзнавано и несъзнавано. Затова е трудно за повечето хора да ги разпознаят като такива. Но тези автоматични мисли водят до чувствата, които изпитваме. Винаги мисълта е предхождаща. Мисълта води до чувствата. И това могат да бъдат чувства на тъга, гняв, разочарование, страх и така нататък. Тогава човек може да покаже определено поведение. В тази ситуация с съобщенията човек може да започне да изпраща още съобщения, да търси уверения, да проверява социалните мрежи на партньора си, да го обвинява, например, че не се интересува достатъчно или просто да се отдръпне, да се затвори и да стане още по-пасивен. Само защото тези основни убеждения аз не съм важен за другия са в основата на неговото мислене. Тоест, външният повод може да бъде сравнително неутрален, но реакцията може да бъде много интензивна и пак казвам, тази реакция се дължи не на ситуацията сама по себе си, а на основните ви убеждения, които вие сте научили в миналото. И тези основни убеждения, които ние научаваме в миналото, те никога не възникват без причина. Те обикновенно се формират в резултат от многократно повтарящи се преживявания в детството и юношеството. Пример. Ако едно дете расте с емоционално дистанциран родител, това дете може да стигне до извода, че моите емоционални потребности не са важни. Ако това дете получава внимание предимно, когато се справя отлично в училище, това конкретно дете може да развие убеждението: струвам само тогава нещо, когато постигам успехи, когато имам отлични постижения. Или стойността ми като човек зависи от постиженията ми. В друга ситуация, ако родителят е непредвидим, понякога топъл и близък, понякога студен и дистанциран, отсъстващ, критичен, детето може да научи: любовта е несигурна и всеки момент може да изчезне. Ако детето е било често критикувано, унижавано или сравнявано в къщи, то тогава то може да развие убеждението: с мен нещо не е наред, аз не съм достатъчно добър, другите са по-добри от мен. И това не означава непременно, че родителите са били лоши хора или че всяко едно негативно преживяване води до някакви психически проблеми. Важни са, разбира се, честотата, интензивността, темперамента на детето, социален опит с други хора, начинът по който то интерпретира случващото се и така нататък и така нататък. Проблемът е, че детето няма възможност да направи един сложен психологически анализ.
Едно дете няма още филтъра за това, кое е добре за него и кое не. Едно дете рядко си казва: майка ми вероятно е емоционално недостъпна заради собствената си история, хроничния стрес и трудностите си с регулирането на емоциите. Това едно дете не може да го каже, защото то няма още способността за такъв сложен психологически анализ. И тогава детето по-често стига до извода, че аз не съм достатъчно важен, моите потребности не са достатъчно важни, аз съм стойностен само ако постигам добри постижения. Аз съм стойностен само тогава, когато не разочаровам другите. Трябва да правя това, което другите очакват от мен, иначе те могат да ме напуснат. Сега, тези основни убеждения, разбира се, може да са имали някаква адекватна и защитна функция в миналото. Но стратегия, която е помогнала на едно дете в миналото да оцелее и да се адаптира към обкръжението си, може да създаде проблеми на това дете в живота му като възрастен. Защо? Защото основните убеждения, ако не бъдат разпознати и поставени под въпрос, продължават да действат, дори когато обстоятелствата вече са различни, дори когато вие не сте вече едно безпомощно дете, зависимо от родителите си. Партньорът ви не е вашият родител и настоящата ситуация, която имате с партньора си, няма нищо общо с това, което сте преживели в миналото. Но въпреки това, нервната ви система и начинът ви на мислене могат да реагират така, сякаш стария сценарий се повтаря отново в тук и сега, в настоящата ситуация с партньора ви. Нека сега да разгледаме някои от най-често срещаните негативни основни убеждения и начина, по който тези убеждения влияят върху романтичните ви отношения. Преди да продължим, искам още веднъж да ви благодаря за позитивната обратна връзка, която получавам във всички социални канали, както и по имейл, разбира се. Важно да кажа, че онлайн консултации са възможни, защото аз миналата година се преместих живея от Германия в Италия. В момента работя само онлайн, но зависи, разбира се, от времевия ми капацитет, както и от съществото на проблема. За съжаление, не ми е възможно да работя с всеки от вас в рамките на индивидуална психотерапия, защото времето ми, разбира се, е ограничено, но за тези от вас, които може би страдат от депресия, лека до умерено тежка степен или от паническо разстройство с или без агорафобия, съм направила онлайн курсове под формата на видеофилми, където ви водя стъпка по стъпка в процеса на оздравяване. Най-доброто при тези курсове е, че заплащате веднъж, а получавате неограничен достъп и може да работите в удобното за вас време и в удобното за вас темпо. Много важно е да кажа, че трябва да правите упражненията и заданията, които ви давам в тези курсове, защото без правене, а само с гледане няма да постигнете напредък и нови резултати. Има различни планове и на интернет страницата ще намерите подробно описание за всеки конкретен план. Линковете към тези онлайн курсове може да намерите отдолу в описанието на видеото. А сега да продължим нататък с темата за днес. Първи пример. Не съм достатъчно добър като основно убеждение. Човек с едно такова подобно убеждение може да изглежда успешен, уверен и независим. Но във връзката той постоянно следи дали партньорът не е разочарован от него. Може да сравнява себе си с предишни партньори, с други мъже или жени, както и с хората в социалните мрежи. Един обикновен коментар може да бъде възприет като доказателство, че този човек не е достатъчно успешен, привлекателен, атрактивен или интересен.
Друго много често срещано основно убеждение може да бъде: ще бъда изоставен. И тогава този човек започва много чувствително да реагира на признаци на дистанция. Закъснял отговор, например, промяна в тона, нуждата на партньора от повече време, me time, от повече време за себе си, или една по-натоварена фаза, могат да бъдат преживени като сигнал за предстояща раздяла. И в резултат човек започва да изпитва несигурност. И започва да пита: ти обичаш ли ме? Има ли нещо? Сигурен ли си за нас? И така нататък. Самото търсене на близост не е проблем. Проблемът се появява, когато никакво уверение не е вече достатъчно, защото тревожността се успокоява само временно. След няколко часа или няколко дни се появяват други съмнения. Понякога страхът от изоставяне води до една силна ревност, проверки, контролиращо поведение или постоянна нужда от контакт с другия. Друг път човекът избира обратната стратегия. Напуска пръв, дистанцира се или саботира връзката, за да не бъде самия той изоставен. И логиката за това нещо е: ще прекратя отношенията преди другият да може да ме нарани. И така този човек с това основно убеждение несъзнателно причинява именно това, от което се страхува – загуба на близост. Следващо основно убеждение: не мога да се доверя на никого. Това основно убеждение може да се е формирало след лъжи, предателство, емоционална непоследователност, нарушаване на личните граници или травматични отношения. Както казах в началото, винаги има причина, която е довела до възникването на тези основни убеждения. Такъв човек с такова основно убеждение: не мога да се доверя на никого, може да анализира всяка дума на партньора и да търси скрити мотиви. Защо каза точно това? Защо обърна телефона си обратно? Защо изглеждаше толкова щастлив, когато говореше с другия човек? Проблемът е тук, че когато очаквате измама, започвате какво? Да забелязвате информацията, която е кохерентна, която потвърждава това очакване. Тогава неутралното поведение изглежда подозрително. Неяснотата се интерпретира като нещо негативно, а успокояващите сигнали често се омаловажават. И това е свързано с така нареченото потвърждаващо пристрастие. Тенденцията да търсим и запомняме информация, която вече подкрепя съществуващите ни основни убеждения. Ако вярвате, че хората са ненадежни, много лесно ще забелязвате закъснели отговор, но може да пропуснете десетките ситуации, в които партньорът ви е бил последователен, благонадежден, грижовен и присъстващ. Това не означава, разбира се, да игнорирате реални предупредителни сигнали. Доверието не предполага наивност, но има разлика между реакция към конкретни факти и реакция към стар страх, която се активира при всяка неясна ситуация. Това е голяма разлика. Следващо убеждение: не заслужавам любов. И това е също много често срещано в моите терапии. Някои хора с това убеждение постоянно се стараят да заслужат обичта на другия. Те дават прекалено много, пренебрегват собствените си потребности, не поставят граници и приемат и толерират поведения, които всъщност са нараняващи. Те постоянно се опитват да обяснят или да оправдаят поведението на другия, като си казват, например: разбирам го, има в момента труден период, много стрес в работата, не искам да го натоварвам с моите собствени проблеми, може би изисквам прекалено много. И така нататък, и така нататък. И постепенно тези хора започват да приемат емоционалните трохи
като доказателство за любов, само защото имат и живеят според това основно убеждение: аз не заслужавам любов. Други хора отблъскват близостта. Когато срещнат партньор, който е емоционално наличен, емоционално последователен и добър към тях, те започват да се чувстват неспокойни. Защо? Защото тази емоционална последователност в поведението на другия може да им изглежда скучна, прекалено спокойна или дори подозрителна. Защото здравата близост не съответства на вътрешната им представа за любов, но съответства на това основно убеждение, според което те живеят. Познатата любов е любов, която трябва да бъде заслужена. Любов, която има несигурност, преследване, доказване, страх. И тогава човек може да изпитва силно привличане именно към емоционално недостъпни партньори. И не защото съзнателно желае да бъде нараняван, а защото тази динамика му е позната. Следващо много разпространено основно убеждение: моите потребности не са важни. Такива хора често се свръхадаптират. Те се съобразяват, отстъпват и избягват конфликти. В началото могат да бъдат възприемани, разбира се, като много лесни и приятни партньори, но с времето се натрупва неудовлетворение и гняв. И проблемът е, че партньорът понякога дори не знае какви са техните нужди, защото те никога не са ги комуницирали или комуникирали, не са ги заявили ясно. След години човекът може да избухне според мотото: винаги всичко трябваше да се върти около теб. И партньорът тогава да реагира с шок според мотото: но ти никога не си казвал какво искаш или че искаш нещо различно. Аз не мога да знам какво ти би желал. Потискането на собствените нужди, на собствените потребности не създава истинска хармония. Това създава едно привидно спокойствие, под което обаче постепенно се натрупва напрежение и недоволство. Сега, тези негативни основни убеждения влияят, разбира се, не само на начина, по който интерпретирате партньора, а влияят и на самия избор на партньор. Защото често тогава ви избирате хора, които по някакъв начин потвърждават познатия ви вътрешен модел. Човек, например, който очаква изоставяне, може многократно да се привлича от партньори, които са непоследователни и които не са готови за сериозна връзка. Човек, който вярва, че любовта трябва да бъде заслужена, че любовта не му се полага просто така, може да избира критични и емоционално дистанцирани партньори. Човек, който не се доверява, може да влиза във връзка с хора, които са действително ненадежни и после да си каже: знаех си, на никого не мога да се доверя. Това не означава, че вие съзнателно търсите нездравословни отношения и нараняване. Тези процеси в по-голямата си част са автоматични и неосъзнати. И промяната на негативните основни убеждения винаги започва с осъзнаването. Това винаги е първата стъпка. Осъзнаване на тези блокиращи, ограничаващи, дисфункционални основни убеждения. И тогава въпросът, който трябва да си зададете, не е какво отново не е наред с партньора ми, а какво си казвам в тази ситуация, как интерпретирам тази ситуация, какво ми минава в главата в тази ситуация, реагирам ли само на настоящата ситуация или се вмъкват и вплитат неща от миналото, които обаче нямат нищо общо с това, което преживявам в момента. И това в никакъв случай не означава да започнете да се обвинявате защо се държите по този начин,
а означава да разберете какво стои зад поведението ви. Защото това са мисловни конструкции, научени в миналото, които обаче може да промените, ако ги осъзнаете. Сега, партньорът понякога наистина може да се държи неуважително, агресивно, емоционално, непоследователно, манипулативно. Целта не е да си кажете тук всичко е само в главата ми, а наистина да направите проверка на реалността. Тоест да разграничите фактите от интерпретациите. Фактът е, например, партньорът не ми говори 5 часа. Интерпретацията тогава може да бъде не съм важен за него, или той може би е зает, има важна среща, или просто телефонът му е изключен или батерията му е паднала. Има различни видове интерпретации. И тази интерпретация обаче води до начина, по който се чувствате. Пак казвам, с промяна на мисленето променяме и начина, по който се чувстваме. И затова сме отговорни само ние. Например, ако вярвате, че не можете да се доверите на някого, промяната, разбира се, няма да означава изведнъж да започнете да се доверявате напълно. Ще означава да давате доверие постепенно и да наблюдавате как конкретният човек се отнася към това. Ако вярвате, например, че не заслужавате любов, каква може да бъде промяната тук? Може да означава да спрете да приемате отношения, в които получавате само минимално внимание или трохички внимание. Новото основно убеждение не се формира, не се изгражда от днес за утре и не се изгражда само чрез положителни фрази пред огледалото, а се изгражда и чрез нов коригиращ опит. Затова тези неща, които преди малко казах, са особено важни. Това може да стане чрез поставяне на граници, чрез заявяване на потребности, чрез избор на един емоционално последователен партньор, чрез оставане в една трудна, но безопасна дискусия вместо бягство, чрез приемане на грижа от друг човек, без веднага да я обесценявате. И така постепенно вие създавате и събирате доказателства за едно по-балансирано основно убеждение. Като, например, не всички винаги трябва да ме харесват, а стойността ми като личност не зависи от одобрението или избора на другите. Или друг пример, не категоричното нуждите ми винаги трябва да бъдат удовлетворявани, а по-балансираното убеждение имам право да изразявам потребностите си и да ги преговарям. И пак казвам, промяната на основните убеждения изисква време, защото те са съществували години наред. Тази промяна не става от днес за утре. Няма психотерапевт, който да е магиосник и който да направи това за вас или вместо вас. Това е ваша собствена отговорност и ваша работа. Психотерапевтът може да ви покаже пътя, но вие трябва да го извървите сами. И не е реалистично да очаквате, че промяната ще се случи много бързо, защото само това, че разбирате на интелектуално, на рационално ниво как работи един модел, не означава, че той изведнъж ще престане да се активира. Сега, ако тези модели, тези мисловни патърни, тези основни убеждения са дълбоко вкоренени във вас, показват се в различни ситуации, в различни отношения, предизвикват силна тревожност, ревност, конфликти, недоволство, страхове у вас, тогава ви съветвам да потърсите когнитивно-поведенчески психотерапевт, с който можете да работите върху тези неща, за да успеете да разпознаете тези основни убеждения и да започнете да ги променяте стъпка по стъпка. Защото тези основни убеждения не са присъда. Те са научени модели, което означава, че
Всичко, което сте научили, може да бъде какво? Пренаписано. Може да създадете вашите собствени вътрешни основни убеждения, които са функционални, подкрепящи и гъвкави. Това беше от мен за тази ни среща. Ако това видео ви е било полезно, много ще се радвам на лайкче, което може да направите отдолу под видеото. Не забравяйте, разбира се, да коментирате своя личен опит, защото тези коментари помагат и на други хора, които може би в момента търсят такъв вид подкрепа и такъв вид съвети. Не забравяйте също така да се абонирате за канала, защото, както казах в началото на видеото, този канал расте от вашата комуникация с него и по този начин му помагате да достига до повече хора. Много благодаря за което. Желая ви много любов, много кураж за промяна и много успехи. Поздрави от Верона и до следващата ни среща, ваша Мария Савова.